Те вършат мръсната работа, докато ни няма. Те маневрират по терена благодарение на интелигентната си навигационна система 442 и винаги са готови да влязат в двубоя с мръсотията, ако стопанинът им е получил травма. Прахосмокачките Roventa Smart Force Cyclonic Connect са истински роботи и това са истинските им истории. Ей, Мухльо! Бълял го гърбът и не може да оцели кош. И затова стреля като шак от тройката. Ми тия чурпки от чафъстък, ако не съм аз да ги събера, нали ще ги настъпиш на боскрак и ще охнеш. Милко! На прахосмучи години съм на 28, ма имам физика на 19 годишен талант. И заради тези сензори, дето ги имам, никога не падам за дусп. Всичко е въкъла, в главата, в мотора. Повярваш ли си, опорит ли си, получават се нещата. Собственикът е фен на уния другите. И се прави на контузен. Та се възползва това, че съм атлет. Зареждам се, имам дори турборежим. И ме юрка от разстояние през приложението. Окей. Лежи си, обаче мен ще ме викнат на световно престо да представлявам България и тогава да те видим.